за фейса. Тук няма пречи, но? Олеле, майко, нашия кмет катара с така. Днеска е много добър ден за Сандро. Беше осъществена отдавнашната мечта за установяването на Господарска зала. От тази зала господин Валентин Язонов е излязъл. Преди това много души от тази зала се излезе. Искам да говорим специално на Валентин Язонов, който ви пожалихте ми беше тук при възстановяване на залата и сега ние се гордеем с тази зала. Възстановите стадиона, имаме асистентите да създадем и футболна начин, както и втора имаше. Желаем всички добро настроение. След откриване на залата ще се правят законни състезания. Още веднъж добре дошли. Благодаря, господин Силов. Това е велико. Сега ще се коригира. Защо горя? Някой трябва да каже няколко от